той през войната бил във ветеринарна лечебница, ама нищо. Нали сме си все животни. Човек било, добитък било, кога се нещо удари или повече, все си отгумашат. И ако го е писано, ще му мине. Ако ли не, ще го посеят някой трак, па да поликне се второ пришествие. Освен йод, и хинин се намираше при фелшера, но се свърши преди 3-4 месеца и сега се церим на стинката с топло вино и черп пипер. Ама аз си го къркам студено и без пипер и по-ми помага на телослужението. И прахове за кашлици има, ама изветрели и не помагат на населението. Дядо Слави 3 месеца ги пи и колкото ги гълта, повече кашля и се засинява от зор. Абе, Енчо, дума той на фелшера, файда нема бре, колкото ги пие, по-ме задъне в гърдите. А той смига и дума, тя кай, дядо Славе, твоята от магаришка е по-лоша. И цял чувал да изгълташ, няма да патакса. Дорде не идеш, кай, при татя няма да те остави. Ами, що ми не каза по-рано, че да си давам парите без последствия, бе, Чоджо. А той се хили насреща му като волска глава на плети, перташ и сантасето с даскала. На Недя бабин Дели, булката, отишла веднъж при него. Тъй, рекла, бати Енчо, една бучка ми излязла до слабините и не ме боли да речеш, ама лошо ми става и ми прималява на корема. Дай ми ум какво да прави. Прегледал я той, бутнал тук, пипнал там, помислил, па рекал. Работата е лоша булка и не е за мене. При доктора трябва да идете, и то при баш доктор в Пловдив, да отреже с врем. А, наредихме, рекла Недовици и краката и се подсекли. Ами че с какво се ходи в Пловдив, бе, батенч? Вчера съм продала 6 яйца и си купих сол, кравата куца, а мама лежи и тя ни жива ни умряла в къщи. Не знае, рекал фелшер, тумор имаш на корема, това знае сам. Завайкала се булката, разплакала се, разтичал се и Недю, че тук, че там, най-после се примолил на стамата бакалина за 20 алтана с лихва, взема на кръстника си вълчевала и отиват в Пловдив. Като е прегледали докторите, що щеш? Жената не празна от 5 месеца. След 2 месеца роди един седмак, момче, по цял ден вряка от тях като приклещено яре. Друг път попадието отишла при него. Какво има бал попадио? Лошо, Енчо, рекла, лошо. Ще се мре, рекла. Като си похапна на пладни и стана да се каче горе да подремна, дорде ми на стълбата, на 3 пъти почивам. Задушаваме нещо на корема и сили няма. Колко кила излезе на Гергьовден, попитал е той. Ама че 103, ама гаче ми се види, че съм качила още. Разходки трябва да правиш по пътил. Разходки. Всяка зара, рекал, трябва да ходиш на крака до Милево кладенче по шосето, та да поспаннеш малко. Так му си приказвали и Леля Неда се набакнала при тех. Какво те води на сам, чино Недо, рекал фелшерът. Ох, Енчо чиновото, ще се мре олум. Свят ми се вие, синко, и краката ми кистисват, кога ходи на път. Вчера бях на побището в Горчилов дол и щях да пукна из пътя. Един чувал боб не можах да донеса. Добре, че ни на нейно черния с колата да го метна отгоре. Разходки трябва да правиш, чинки. Разходки! И щях да ти отваря и по-много да ядеш, че я погледни на какардак си замязал. Абре, ами нали от тъмно до тъмно се разходки правя, бесинко? Ей на! Зачера чистихме синур на гюла за тусойната. Черо тъмно съм станала и ходих при козите на мандрата, а след пладне пак на бобището бях. Толкова знае аз и това ти казвам. Тя, нашата Недо, една, както се е видяло, обадва се попадията, ами я отутре да почнем да се разхождаме. Не щеш ли, на другата зарън Леля Неда грабнала тясната мутика и тръгнала надолу към Милево кладенче за голямата нива буци да чука. Близо до чакъровото лозе настигнала попадията запотена с кошница в ръка, грухти и се клати полека-лека като вършачка. Добра, стига попадио, рекла Леля Неда.
дал ти Господ добро недо. И ти ли на разходка като мене? Ами че пак разходка, речи го, де. Хем разходка, хем пуци да чукам. О, тя твоята лесна, че няма какво да ти тежи. Ама аз, Ами като ти тежи месото, защо си помакнала и кошница отгоре? Ох, огладнявам, сестро, огладнявам. Като повърме малко и ми прималее на корема, да си взех малко хлеб и сиренце да си хапна при кладенчето. Хем дебелее, сестро, хем ми се яде, пък пусти крака не държат. Ох, ами мене питаш ли? От зарана се наведох да взема мутиката, че като ме сряза нещо в кръста, щях да падна. Едвам се влача от пуста слаботия, ама работата не чак. Тръгнах из пътя, вървя и си мисля, каквото ни нареди вчера фелшера с попадията да е стигна из път, ще й реча. То се е видяло попади от чини и на разходки ще го ударим с тебе. Ти да отслабнеш, пък аз да надебелея. Ами я върви напред, пък аз отзад. Да ако падне някоя мръвка от тебе, да но се лепне на мене, че и на тебе да олекне, и аз малко да заприличам на човек.